Скъпи потребители, не пестете от здравето си. Търсете оригиналния продукт. Само той ви гарантира безопасност и ефикасно действие. Космодиск се грижи за вас и за вашето здраве. Но аз съм човек, дето не вярвам много на тези неща. Снахата решила с моя син да ми направят подарък. Взима го, сложил го, очаквах да се случи нещо. Нищо. То с космодиск, аз го закопчея, на вида се, той се разкопче и падне и спрях да го нося. Разбрах, че космодиска, който са взимали, на някаква цена напълнена от това, която се рекламира. Когато ние, представителите на Космодиск за България, разбрахме, че Георги е попаднал на копие, за нас беше важно той да изпробва и сравни сам копието с оригинала. Затова му изпратихме оригинален Космодиск. И след 2-3 седмици започнах да ставам по-леко, навеждам се по-леко, обувките се обувам вече така по-надежно. Сега съм категоричен. Този Космодиск, който и в момента нося, ми помогна. Свалям го само, досещате се кога. Като вляза в банята. Ако сега ми се наложи да се взема Космодиск, аз бих потърсил единствено и само оригиналния. Как да разберем кое е имитация и кое не? Студио Модерна е единственият представител на Космодиск за България. Има 4 начина, които ви гарантират закупуването на оригинален Космодиск. С обаждане на телефона, изписан на екрана, от сайта ни, от нашите каталози или от магазините на Topshop. Не правете компромиси със здравето си. Единствено оригиналният Космодиск е антиалергичен, без странични ефекти и доказано ефективен. Само за оригиналния продукт получавате доживотна гаранция и 30-дневен тест период. Вземете оригинален Космодиск Класик